Добре ли се? Така. Още малко остана. Трябва с аплодисменти да напосрещнат нас. Още сама? Да. Хайде, давай. Ето. Ох, как си, Николя? Аз правя клип. Елате да намерим другите. Айде, готови сте. Добре дошли. О, благодарим. Добре заварили. Искам някой да ме снима така и това да ми се вижда. Айде, кой ще ме снима? Аз не ме снимаме! Имам бе. Снимаме още тук да правиш това шапко. Правим една снимка за вас. Браво, браво. Окей. Вечера в банята и колко ни е предстои? Сега тръгваме. Сега? Кой го каза? Колко? Кой го каза, че след 3 минути? А, тя... Госпожа, къде са кръгите? Аз имам идея за снимките, ще направим много интересно само. Ма аз не чувам да ми се пляска. Чакайте се. Никой не ме посрещна с ръкопляскане. Обидена съм ви. Айде сега, един по един тук. Махайте ми. Правя ви клипче. А, така. Калина. Победа! Едвам. Браво, Борко! Дигай ръката. Победа! Венсеремос. Миме! Я, по-отблизо, я. Ние с Илянчо бяхме героите последни, най-отзад. Двамата се страхи. Айде сега го давам, Дейвид. Как сте, бе? Добре. Ох, май, аз съм най-зле. Чичо Адриан, къде е Рилския манастир? Давам хляба, всичко давам. На юг. Айде, батерията ми свършва, давайте последно. Вижда се, ама на юг е, ама не знам къде е. Що ми свършва? Кирчо, как е? Я дай тела. Ей сега, махни ми с ръка. Чао. Навръщане.